Този ден ти се нуждаеш от лекар. Призови Исус Христос, призови Неговото Слово и Той ще дойде и ще направи обиталище в теб. Той казва: елате всички вие, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Призови го в ден на напаст. Той ще те избави и ти ще го прославиш. Ако този ден се нуждаеш от Исус, кажи просто: Исус, нуждая се от теб. Чуй молитвата ми, Господи. Нуждая се, Боже мой, Твоето изцеление да дойде за мен, Боже мой. Твоята кръв да падне за мен, Господи, за домът ми, да изцели семейството ми, Господи. О, Боже мой, благославяй всеки един човек, който се моли сега и който призовава Твоето име, Боже мой. Не го остави, закриляй го, Боже мой. Милостта Ти да бъде върху тях, Господи. Моля Те, Боже мой, нека наистина, Господи, всеки човек, който е болен от такава болест, която